Давай 250. Лав 5 плюс 300. Горе на превала лав 4. Лав 4 на превала, внимание, спири в 40, лав 2 минус хлъзгав. 2 минус хлъзгав. 30. Отпори десен 3 плюс. 150 на S. И гледаш за лав 5. Гледаш за лав 5. 50. Спири десен на превал за десен 3. Десен на превал за десен 3. Пусти за десен 3 плюс. 50. Лав 4 минус прибери с десен 3 бърз. Десен 3 бърз за десен 2 минус чисто. 2 минус чисто. 40. Лав 1 плюс затворен, може леко вътре в края. За газ лав 4. 40 отвори десен 3. 40. Газ лав 5, десен 5. 70, дръж дясно и спирай горе ляв с ляв 4 минус. Ляв с ляв 4 минус с внимание, десен 2 не вътре. Десен 2 не вътре. С ляв 3 дръж среда. 20, десен 2 плюс, пусни. Пусни с десен 2 дръж среда. 30. Ляв 1 хлъзгав. 1 хлъзгав. 50. Газ ляв 4 плюс. 4 плюс 30, газ 10, 4. 40, превал газ плюс превал газ. 150. Ляв 4, бърз с внимание, леко вътре. 70, десен 4 минус, леко вътре. 50. Газ ляв 4, леко вътре. За газ десен 4 плюс. 150. Превал газ и внимание, десен 4 плюс. Внимание, десен 4 плюс. 50. Внимание, спирай ляв с десен 2 плюс, леко вътре в края. 2 плюс, леко вътре в края. 30. Ляв 2 плюс с внимание с десен 2 минус, дръж среда. Десен 2 минус, дръж среда. Газ ляв 3, леко вътре, 130. Газ ляв 5 минус 100. Десен 4 плюс 70. Изпирай ляв